Така, смених оригиналния скоростен лоз, защото не се прибира. С един китайски, който се прибира. Като падна да не се счупи и да се прибере. И имаше някаква гумичка към него. И така беше. Аз се изкарах. Сега ще набия тъс. Стой бе. Така. Тъся друга гумичка. И ще навия. О, не фаща резба. Що така? Късо ли дори? Фана. Фана и почна зора да се върти. Да, влезе вътре. Ти нещо ще иска ли да излезе? Таман да мога да си го нагласим по кръка. Григой се прибира вътре. Идеално. Доволен съм. Идеално. Браво.